И здравейте хора, аз съм Бип Мастър и тук с мен е Стасто, Крафт 35. Да. Здравейте, отново. Да, отново. И това ще бъде един клип на Minecraft Games After Legend, различни игри ще играем. Ще опитвам, не съм толкова зле. Да, чек, че би караш така като някакво. Да, просто си какво? Не знам. Аре, още един път, ще се изнервих. Не съм се изнервила. Вип, сумолея, вим. Не можеш да приемеш, че те бие момиче? Нещо така. Чек, мен ми... То в сумо, първо, че е бъгало, второ лаги. Така е. И по някой път ставаш невидим и не виждаш нищо. Ето, както в момента не те виждам. Ау. О, вече те виждам. Там гачи лага, брат. Наистина лаги толкова. Чек, аз те ударих, той не направи нищо. И аз те ударих и ти Добре. не отскочи. Чек, сумото е най-лагищия гейм. Така е, съгласна съм. Ау. Ау. Къде си, ре? Уха, как излетях. Давай. Да замаха да падна, чек. Уй. Не падни. Аз се бъгнах. Не мога да бия. То постоянно се бъгва и не може да биеш човека. Да падна ли? Не, чек. Не пада. Няма да, никой няма да победи скоро. Съгласна съм. О, чек, аз паднах в лавата. Аре, бъде, че. Ау! Паднах в лавата и ме върна. Яко. Окей, ето сега ще играем на... Чакай. В кое? Ела на Марио Карт. Марио Карт. Там съм. Първата табелка. Окей. Влизаш ли? Окей, почваме. Да. После ще бъде на паркур малко. Адско машини. Ще бъде. Къде аз на тебе? Ето. О, Значи да се изясним. От тук тръгваме, чуй. да, от тук. Много ми лаги. Мен питаш ли ма? Мен ми заби. И на мен ми заби. Бай. Аз постоянно... О, вещица ще сгазих. Аре, сгазих вещица. Почти. Сгазих скелет. Вау. Ко става? Не знам. Че пак ще ме победиш. Не, че съм побеждавала и друг път. Уи. Обаче на мен количката ми върви и ми спира. Е на мен той. Чекай, аз приза малко, ще писа. Ау. Точно това ли искаше? Ау. Да, че той ми тръгва да спира. О, вещицата. Точно мен. На мен ми тръгва спира. Защо винаги ми спука гумиче? Може би е заради мен. О, имам барут. И въже. Защото май съм сгазила пая. И все пак е вечер и се спават много, бе. Това е целта на Марио Карта. Да блъскаш много. О, Аз съм много невнимателен шофьор, бе. ами значи наистина ще станеш такъв. Да не мисля, че е много лесно така бързо да се контролира с нещо. Аз убих вещ. Че, ти постоянно ми хвърляш червен боя, когато ти пуква гумиче. Аз я пускам червената боя. Знам. Чекай, а цъкни яйцето много яко, за бързо.
няма да се бавя. Окей, аз ще потъкнеш да изпреваря. Наистина забързвате доста. Аз убих зомби. Натиснах яйцето и това. Какво? Няма да си на представя какво ми се случи. Не трябва да забързва. Не, натиснах яйцето и аз умрях. А, да, на мен ми стана така първия път, ама после беше спринт. Познахте е крипър. Ти зад мен ли си или си пред мен? Но потъкна е това. Пак ме уби яйцето. Пак ме уби. Знам, че Как да по яйце? са бъгъл, да, сега ще го цъкна. Мен 3 пъти. Мен ме забърза. Мен ме уби. Отново. Така го така понякога ще се оправи. Мен се оправи. И преди мен ме обръща, специално беше. Нищо не съм натиснала. Аз съм на лобито. Значи съм спечелил. Защо ще караш? Не знам. Аз съм в парко, те чакам. Аре, Аз съм играла в парко. спаун. Аре, пиша хъп. Или спаун, не смита. Кик. Вратичката, нали? Трябва да минеш... Да, къде си? На паркур? Да. Елан Ченчиран. Ще оставим паркур за най-накрая. Да, най-добре. Окей, ела в Ченчиран на арена първа. Там съм. И аз. Окей, почнем с малко. Да сме наясно. Тази арена. Само аз. Или пък... Не! Щеш да паднеш, нали? Нещо така. Аз един път, когато прескачах, бъгнах се... като сега. Паднах. И аз. Опа. Печелих. Ай пак, мамаки. Само един път тук, после че имам на другите. Да. Аз имам компас. И аз. Ох, паднах. Аз те презагах, минах пред тебе и ще направих дупка. Мисля, че скоро ще падна. Гледай да не падаш. Опитвам се, все пак съм на последния етаж. Аз съм още нагоре. Да, падна. Окей, този път ще ходим на... Чакай, ще кажа. Нямам това. Какво е това? На Нямам пейнтбол. компас. Чакай го тук не стане, ела в пейнтбола. Пейнтбол. Намерих пейнтбол. Там съм. Аз ще бъда тук, ти от другата. Ще бъдем Да, различното. на мен червеното повече ми върви като джамбо. И на мен по принцип, ама. Мраза. 20 секунди. Ох, Окей, 20 секунди. ти спечели на сумо, пък аз спечелих на Марио Карти на това, нали? Да. Значи сега може да ме биеш. Не, сигурно. Успех това. Съм от сините. Ох, супер, аз съм червен. Аз съм в твоята база почти. Знаеш ли, че си без скин? И ти? То тук е нещо като 1.7.9, не виждаш скин на другия. Ау! Много благодаря. Няма защо. Къде там се криеш? Да, откъде мога да целя, бе? Целя те, защото ти не можеш да целиш, като чакай, хора. аз целих тебе, ти оцели мен, нали? Да. Ау!
Кой победи? Почваме нов мач след малко. Още една игра ще изиграем, нали? Да, ние принципно всичко играем две игри, почти на всичко да. Окей. Ох. На късите неща играем по два пъти. На яките неща също. А това не е кой няколко тъп. Мисля, че това вече е оригиналната битка. Май? Червен. Син. Не успя. Откъде пък целиш? А така ли ма успях? Свършиха ми топките, стоп! Честно е. Откъде ме целиш? Ето те. Къде си? Кут-кут-чу! Убих ли те? Не. Май да. Къде се? Давай, чега! Как ме уби? Или аз те убих? Аз те убих. Гадост. Yes. Аз имам само един живот. Чакай, аз съм бръкнах. Откъде ме къртиш? Аре, пак new матч. Окей, хъбвай. То така колко матча ще има. Аре, хъб, спаун. Разни неща. Ами аз ще вляза и вляза в сървър. Мен хората ще ми видят първо. Какво да правя, за да се махна от тук? Може да напишеш Леа В. Леа. Не става? Не знам. Трябва да влезем, пак да влезем, ето. Хората ще ми... Ами май така ще стане. Сега ще тъпя пейнтбол, бе. Аз сега как да... Окей. Надявам се да разбера скоро как да се махна. Хъп, спам всички неща, какво да правя? Уау. Я пробвай да напишеш това. ПБ Леа В. Thanks. Стана. Окей, ела в... В момента съм малко заета, бия слайм. На мопера на търса. Не. Чакам те в Сплив. Арена първа на Сплив. Сплив, арена първа. Окей. Какво беше Сплив? С лопата. Трябва да изкопаш другия. Или това е яко. Цъкай, Ерон. Цъкай, да. Аз нямам лопата. Ще я пусна след малко 10 секунди. Или пък може би с ръце. Май да. Да, с ръце. Ме се бъгна, не мога да чупя. Ясно е. Сега ще направя път, по който...
Аре, аз съм убих. Аре, пак. Там съм. Така е рамблок. Окей. После може в Моп Арена. И после ще ходим в Мопарена. Окей. Няма да успееш лесно. Ти падна самичка. Знам. Пак ли влезе? Не. Ама в Мопарена Опа. там. Аз нямам часовник, ела взем. И аз нямам часовник. Ще напиша спаун. Не дей вече когато така просто да вземеш. Ама да. Късно е. Аз съм в Моп Арена. Моля? Аз съм в Моп Арена и те чакам. И аз съм в Мопарената. В да А май. мен да май ми е най-любимото. И на мен. Аз ще бъда... Какъв ми беше любимия преди? Не. Мен чемист ми е любимия. А на мен книж. Окей, така е рамблока. Той е Кнайт. Да, кнай. Книжка. Това беше тъпо. Книжка. Книжка. Крипър. Крипър. Йоу. Ой, паднах малта! Откъде? Да, че това беше най-кратката му парион, която съм играл, е. Я умре. Точно в момента това правих. И се хвърли моят сервер. Как? Ало, Няма. излезе от сървъра ли? Не, изхвърля ма. О, Даче. Окей, хора, мисля, че това ще бъде за епизода. Надявам се ви е харесало. Абонирайте се,